от Първомай, който е победител в двете плажни игри днеска. А това се ела тук от страни минава така. Това е човека, който победи в двете игри. Добавянето на динята, мастиката, папките и всичко извади от водата, русалките. А за русалките да ви кажа, понеже който не беше на плаж, да ви кажа един страхотен лап, Роба ми го каза. А това е какво представлява турска русалка. Турската русалка, това е от кръста нагоре е риба, а от кръста надолу мъж. Това са двете награди за победители в игрите, а това е Рейман. Ако може, освен аплодисментите на публиката, да има аплодисменти от следващи участници, които са тук пред сцената. Запалете и аплодирайте с вашия шум на мотора, аплодирайте това въобще прекрасно, което започва започваме с двата тура на играта на ескален мотор. Моля асистентите да погледнат кой участници и кой участници, за да можем да ги разделим на две групи. Тези първите два мотора са без участници. Значи, втория е трет. Значи, възпете всички мотори и започваме с моторите, които са без участници. Така, два мотора само, така ли? Другия мотор, но без гърмежи. Давай. Хонда срещу Триумф. Публиката чули? Има ли си фаворит? Така, сега, пълно мълчание за черния мотор Триумфа, вашите аплодисменти. За двата хикса, за СДР, да, двата хикса, Хондата синята, вашите аплодисменти.